Здравейте, вие сте с новия клип на Истории 2. 2 спорт. Лизай. Добър ден! Днес ще ви представя за спорта. Ще ви представя как се играе в футбол. Ще загубите, ако не може да тичате бързо. Само това ли? Сега бъдете колко секунди ще притичам до това нещо, каквото иде. Тръгвай! Айде! 2 секунди. 2 секунди. Да? No. Добре, ще пробвам Една, 2. Хайде пак! Айде! 3, 2, назад. 1. Добре, да пробваме за никакво време. Няма да стане. Няма да се получи. Трябва на... Не, една секунда. Една. Няма да мога по-бързо, ако това не е чак толкова малко. Но, Ще ме дам на телевизор. да ви покажа няколко упражнения, за да станете бърз като мене. Ти не си бърз. Напротив, бе! Не още така. Извинявай, Ти не можеш да ме пиш по бягане. Не е вярно. Ох, шибна се. Първо трябва да се бяга така. После Бягаш ли или ходиш? трябва да бягате на пътечка. Все по-бързо трябва И не трябва да се прибивате като него. Това е днешното шоу. Сериозно ли? Това ли беше? Да. Не. 2 минути. Кой изважда там това? Добре, де.